Къде си? В кой град? В кой град? И тук има? Палми. Стой, Илана сам. Това какво е зад нас? Това е Босфо. Да. Светелина, къде тръгнахте, бе? Ето ги градините, ето го фонтана. Красота! Ето го двореца, дома Бахче, портите към Босфора. Ивайло. Че неверите са иззети от Франция, донесени. Ивайло. Ето българска група, обяснява на български. Силина, стойте, бе! Спрете! Ето кой ще снимаме сега. Това е много хубава снимка. Ето вреца дома Бахче, град Истанбул. Ето го Босфора и азиатската част. Ето нататък Мраморно море.